На другата сутрин Борис Глушев скочи от леглото си още по-тъмно. Да се обръсне, да се приготви за излизане, докато не беше с още развидливо. И щом започнаха прозорците да белеят, той все попоглеждаше нататък. После отиде и седна на миндера, леко приповдигна завесата. О, тя беше вече там. Лицето й, нощната й дреха се белееха ясно през стъклото на прозореца. Тя стоеше там неподвижна, не се усмихваше, не правеше никакви знаци. Само кога гледаше, гледаше в неговия прозорец, види се цяла вдадена, ненаситна след толкова продължителна раздяла. Той също се приближи до съв стъклото на свой прозорец, да я види по-ясно, да вижда всяка черта, всяка промяна по милото лице. Колко време продължи това взиране през стъклата, през още пустата улица. После се бявна и ръката й, размаха тя за поздрав и той сякаш чуй гласа й, както много пъти преди. Добро утро! Той си мислеше. Виждам те, любима. Виждам те през тия стъкла, но не мога да те чуя. Искам да хвана ръцете ти. Искам да си съвсем близо до мене. Да чувам гласа ти, да чувам думите ти. Да ми разкажеш за болките си. Да ми кажеш сега, че всичко е минало, че си вече здрава. Подигна и той ръка, размаха и той ръката си, видя как тя се усмихна. После изведнъж лицето й се промени, като че ли угасна. Тя замаха с ръка бързо и някако плашено, а в следващия миг изчезна от прозореца. Малко по-късно там се появи не тя, а баща й. Борис не се отръпна. Нима ще бяга, ще се крие. Но видя той колко строго, колко гневно беше лицето на Костас Милонас. И не се задържа много стария човек на прозореца. Види се, само за да провери дали и той, Борис, беше там и да му покаже недоволството си, гнева си срещу него. Борис също се отдръпна от своя прозорец. Излишно беше да чака. Нямаше да позволят на Ангелика да се покаже отново. Той се спре сред стаята, мушнал ръце дълбоко в чебовете на сакото си. Една и съща мисъл бе засенила в ума му. Аз трябва да туря ред в тая работа. Не мога повече така, въпреки всичко. Какво беше това всичко? Една тъмна, една непреодолима стена. Там беше бащата на Ангелика, братята й. Там бяха всички пречки, които трябваше да преодолее. Там беше и Ангелика и най-напред нея трябваше да изведе от тая тъмнина. Отвън се чуха стъпки. Той се спусна да посрещне хазайката си, която му носеше закуската. Пусна я вътре, взе поднос от ръцете й, затвори вратата с гърба си. Почакай, тетко Фотино. Искам да те попитам нещо. Сложи подноса на масата, обърна се към нея. Фотина стоеше с наведени очи. Лицето й беше все още тъжно и като че и сега някак недоволно, студено. Тя се боеше за Ангелика и Борис още от самото начало. Ала много по-голямо беше доволството и от това, което ставаше между тях. И тъкмо защото Ангелика беше гъркиня като нея, а той беше българин. Голяма беше и радостта и от техните срещи. От тяхната обич. Тя беше жена и виждаше как расте пред очите една любов и още по-хубава, още по-възхитителна, понеже беше застрашена. Но последната й среща с Коста Милонос, гневните думи, които чу от него, засилиха още повече страха и от досегашната й радост, от желанието й да им помага да ги насърчава. Тя като че ли отеднъж отресня, и сега виждаше всички опасности и по-добре от тях самите. Фотина си мислеше с тъга и страх. Меракът им може да ги погуби и двамата. Боже, меракът им ще ги погуби. Тетко Фотино, голяма молба имам към тебе. Кажи ми всичко, всичко ми кажи. Казах ти, болна е Ангелик. Но не ли е вече по-добре? И аз самият я видех. Ето и тая сутрин на прозореца. По-добре. А после?
Ти криеш нещо от мене, тетко Фотино. Защо? Аз трябва да знам всичко. Така не може да върви повече. Тя отстъпи, тя се покори. Ами тя беше на негова страна с цялото си сърце. На негова страна също на страната на Ангелика. Как бе оглупяла толкова? Той наистина трябваше да знае всичко, за да се пази. Костас Милонът искаше да вземе главата му, синовете на Костас, още повече. А тя крие заканите. И дигна още по-оплашени, широко разтворени очи към младия човек, посегна и да го докосне. Ти остави Ангелика. Тя само за тебе мисли и за нищо друго не мисли. Ами баща й, братята й, ще те погубят, Борисе. Сам Костас баща й ми каза, да се маха веднага от твоята къща, от Охри да се маха, ако му е мил животът. Леле, даскалче, и те ще го направят, да знаеш. Братите ще го направят. Аз, вели, ще ти плащам кирията, докато си намериш друг кирачия. А братите и всичко могат. Когато беха деца, цялата махала бе писнала от них. Това ли е всичко? А ти какво мислиш? Бъдеш ли ме? Не, не, но за тебе. Страшно е за тебе да стоиш тук повече. Казах ти аз всичко, а ти помисли добре. Не те бъдя, аз тебе като син. Е, щом не ме бъдиш, и аз няма да си отида. Тук ще стоя и ще си взема Ангелика. Ангелика ще бъде мой. Фотино изхлипа, очите бързо се наляха със сълзи и пак от страх, от радост, от обич. В Охрид влезе с Кришон, даме Груев, заедно с окръжния войвода инструктор Петър Донев, или Караджата, както го наричаха людете на организацията по целия окръг. Облечени бяха единият Груев като селски даскал в грубо шайчено облекло и с ефтин ален фес на главата, а другият като селски поп. Това беше за всеки случай. Петър Донев Караджата беше родом от Охрид и го познаваше целият град, а образът на даме Груев беше познат на цяла Македония. Стояха те една неделя в Охрид, от къща в къща нощно време и на едно място се срещаха с разни организационни работници, а на друго място нощуваха. Всички забелязаха, че Груев търсеше все по-простите работници. С тях се събираше и разговаряше за народните работи. С тях на помощ си нареждаше срещите, нареждаше де да нощува, те и го пазеха, където и да се намираше в града. Людите от окръжния комитет знаеха за неговото присъствие. Той самият бе им съобщил още с пристигането си. Но с тях се събра едва през последната нощ на своето прибиваване в Охрид. Казал бе да повикат на срещата и неколцина от по-първите люди между тие, които не бяха членове на окръжния комитет. Да се напълни цяла стая пак в една от къщурките в махалата от към градските върчи. Не дойде само Симеон Венчев. А Груев тъкмо с него започна. Казах ти ли на Венчев? Къде е той? Богдан Бобев отговори намръщен, че е съобщено на Венчев за срещата. Тогава Груев се обърна към Стефан Акибаров, който седеше край стената срещу него с широкополата си шапка на глава, макар някой тук да бяха свалили фесовете си, което все още не беше прият вече обичай. Свали своя фес и Груев, загледан в Кипарова, с присмехулно присвити очи и като да искаше да накари него да свари шапката си. Не върви никак да говори човек за комитетски работи с фес на главата, а, Кибаров? Кибаров нищо не отговори. Не свари и шапката си. Груев продължи все така загледан в него, но вече със студено блеснали очи. От въстанието народът излезе със силен дух. Нашата беда започна след въстанието. Нахвърлиха се върху нас гърци, сърби и вече не с проповеди и сладки приказки, но с оръжие. Това не е най-страшното.
ще се брани. Сега вече на три страни. Пак ще кажа, това не е най-страшното. Най-страшното иде от самите нас. Черви влезе в самите нас и ни разяжда. Колкото беше тихо в стаята, когато заговори вождът, още по-тихо стана сега и почти всички в стаята насочиха погледи към Кипаров, който седеше неподвижен на стола си с отпуснати клепки и сякаш даден в собствените си мисли. Но той чуваше всяка дума на Груев. Ти, Кипаров, образувал си своя група тук, Охрид. Правиш опити за такива групи и по другите градове наоколо. Симеон Венчев от своя страна също има група. Вие двамата сте един срещу друг. И групите ви също. Твоите хора се дебнат с неговите. На два пъти са се били. Оръжие са вадили. Ето го най-лошото. Ето го червие, което ни разяжда. Това не е само срамно и позорно за хора от една и съща организация. Това е най-тежко престъпление спрямо организацията, спрямо нашата организация. Груев млъкна, колкото да си поеме дъх, но заговори Кипаров и все тъй, без да се помръдне, без дори да подигне очи, стих равен глас. Аз не правя група в редовете на организацията. Групата, за която говориш, моята група, не е някаква фракция в организацията. Наистина повече от хората на тая група са членове на организацията, но те са нейни членове лоялни, най-искрени и най-честни. Едва сега, подигна той лице с очи отворени право срещу Груев, повиши си и гласът му. Групата, за която става дума, е организирана като социалистическа, работническа група. Някои от хората на тая група са и членове на Българската работническа социал-демократическа партия Тесни социалисти. Така, кимна едва Груев, но Кипаров подигна ръка. Моля, не съм се доизказал. Ние вървим заедно рамо до рамо. Борим се солидарно с всички други честни членове на организацията. Но те спират до целите на вътрешната организация. А ние продължаваме. Нашите цели, т.е. целите на социализма, са много по-високи. Те обхващат целия живот. Вътрешната организация е организация за национално освобождение на македонския народ. А социализмът е път към освобождение на цялото човечество, на всички потиснати и експлоатирани по света, на цялата работническа класа. Целите на организацията са частични и непълни, но те влизат в общите цели на социализма. И затова сме ние с вас, затова и аз, като социалист, съм член на вътрешната организация. Но ние, като социалисти, искаме и настояваме. Не забравяй, Кипаров, пак присилчи Груев. Не забравяй, че и аз съм бил социалист. Знам, известно ми е. Но тия, които некога са били социалисти, а сега не са, по-добре да не споменават за това. Ние социалистите искаме от всички членове на вътрешната организация да се изпълнява уставът на тая организация в неговата буква и в неговия дух, да се стои твърдо и непоколебимо върху нейните принципни основи. Само така ще бъдем заедно и ще съдействаме за осъществяване на общата цел. Ние не позволяваме никому да ни обвинява в фракционерство и непоследователност, защото ние именно никога и ни най-малко не сме се отклонявали от установените начала на македонското революционно дело. И стигате до крайности, подхвърли Груев. Крайности ли? Вие, господин Груев, поискахте към края на въстанието помощ от княжество България. Поискахте да се намеси то с войската си. Поискахме. Това беше логично. Беше естествено. Ние сме българи. Въстанието беше българско. Виждате ли? И не се сърдете сега, че сърби и гърци също искат да се притекат на помощ на Македония. Тъй с войска да си да тръгнат са готови за нейното освобождение. Вие подкопахте сами едни от най-важните устои на организацията. Нейната най-здрава опора, нейната независимост и сами вкарахте вълка в кошарата. За нас социалистите
Това, което е буржуазна Гърция, буржуазна Сърбия, това до сущите и буржуазна България. Така е и според устава на вътрешната организация. Затова тя е и наречена вътрешна. Един устав, един закон никога не може да покрие всичко, да предвиди всичко. Остави това, към което води здравия човешки разум, към което води чисто сърце и чиста съвест. Като българи, ние се обърнахме за помощ към България в един най-тежък час, когато възстанала Македония, гореше в огън от всички страни, която бе отдавена в кръв. Като българи, ние не можем да слагаме на една дъска България със Сърби и гърци. Това е и вашата грешка. С това вие погазихте устава. С това вие се опитахте да дадете под наем на Фердинанда и неговите генерали независимостта на македонската организация. Не! Прозвуча рязко звънкият плотен глас на Груев. Ние се обърнахме за братска помощ към братска България. Ние имахме нужда от помощ и откъде другаде можехме да я търсим и да очакваме. Той народ гинеше. Но буржуазно-капиталистическа България не ви помогна. По същото време Фердинанд търсеше приятелството на султана. Помагаше ви народът в България и отделни хора дойдоха тук да мрат заедно с вас. Но вие приехте и очаквахте помощта на българското правителство и преди да започне това злополучно въстание. Някакъв си министър казал, че България ще се намеси с войската си, ако тук вие ангажирате поне 50 000 турски аскер. Това беше и ваша опора, за да се хвърлите в тая авантюра, за да предадете на огън и меч македонския народ. И това ли знаеш? И това знам. Наивници, за да не кажа и по-силна дума. Такива са работите ви и сега. Ти не се ли остави сърбоманите да се гаврят с тебе, а можеха и главата ти да вземат? Аз отидох при тях като при хора, надевах се да ги върна на правия път. Така, възстание с коси и секири, и с тетовски мартинки. За автономна Македония се борим, а очите ни все в България. Казано е, решено е, Македония на македонците, без разлика на вера и народност. А вие все там, българи сме. Тук е вашата неустановеност. Тук са вашите колебания и политическо късогледство. Тук е и вашето отстъпничество от основните начала на вътрешната организация. От тук започват и всичките ви опустошения, всичките ви грешки. Ти си прав, рече Груев след късо мълчание, и тия негови думи предизвикаха раздвижване и смут сред присъстващите. Той продължи. Прав си, но само до некъде. Ние не можем да преодолеем българското си чувство. Разумът говори едно, а сърцето друго. И аз често си мисля, дали грешката не е в самия устав на организацията, дето ти толкова често го споменаваш и в очите ми го набираш. Чакай, чакай. Ние издигнахме автономията. Македонци и одринци, без разлика на вера и народност. А какво стана с другите народности в Македония и Одринско? Да оставим на страна сърбите. Те са нов чешит в Македония. Да оставим и турците, макар след нас те да са най-многобройни. Какво стана с гърците? Защо македонските и одринските гърци не ни разбраха, не приеха автономията? И дали некога ще я приемат? Само по някои от власите, но те са много по-малко. Сега нас ни бият кралство Гърция и кралство Сърбия. С тех са всички тукашни гърци и сърбоманите също. С тех са, не са с нас. И с турците също, но не с нас. Те са против нас, против нашата автономия. Ръководители на цялата техна деятелност са техните консули и, както казах, Гърция и Сърбия. Техните правителства. Гърците казват, тук е била Гърция и пак Гърция ще бъде. Сърбите казват. Сърбия ще дойде да ви освободи. Понекога такава мисъл ме гложди. Дали в края на крещата това не е по-правилно и за нас? За нас повече, нежели за тех. Ние тук сме повече от всички други народности. И дали не е по-справедливо, по-законно, по-естествено да кажем и ние, българите? Тук и преди в историята е било българско. Тук ние сме най-много и тук ще бъде България. После и ние като гърците и сърбите ще оставим всичко в ръцете на българското правителство. И борбата ни ще бъде по-лесна. Зад гърба ни ще бъде българската държава и българската войска.
Неочаквано се обади Георги Коцев от тъгъла, в който бе седнал, през дима на вечната си цигара, задъхан от вълнение и с някаква отчаяна решителност по лицето му, гласа му. И така ще бъде по-умно! Груев дигна към него ръка. Георги, не бързай! И пак се обърна към Кибаров. Не, аз казвам, нашият въпрос е разрешен най-добре в устава на организацията. Но искам да кажа също къде се крие причината за нашите колебания. Никой не ни разбра, никой не ни помогна, никой не дойде при нас, за да вървим заедно. Какво би било, ако и гърците, тукашните гърци, беха тръгнали с нас към автономията? Да, уставът. Ние трябва строго да се придържаме към устава на организацията, пред каквито и пречки да ни справя неговото изпълнение. Аз съм твърдо убеден в това. Но, Кибаров, искам да ти кажа и следното. Уставите хора ги правят и също живи хора ги изпълняват. Кибаров стисна устни, поклати глава. Все същото. Така е, но винаги у вас има някакво но. А ние социалистите, ето що. Ние във всяко явление търсим неговата закономерност. И наш закон е законът на разума. За нас няма колебания, няма загадки. Нам всичко ни е ясно. Ние знаем на къде вървим и никога не се отклоняваме от избрания път. Ние държим ключа на всички така наречени тайни. Ние търсим във всяко нещо неговата причинна връзка и я намираме. Това значи, господин Груев, да имаш мироглед, здрав мироглед, да имаш здрави убеждения и взглядове, да имаш път в живота. Груев огледа всички наоколо, кимна. Поучихме се, като в църква. Дано да сте се поучили. Не се сърди, Кибаров, но всичко това е социализъм. Някои неща и мене ми са отдавна известни. Говори се за тия работи много и на конгреса в Рилския манастир. Човек обаче не винаги прави, което знае. Не винаги излиза това, което иска да направи. Друго искам да ти кажа аз. Ние тук сме се събрали по работа и на организацията. Ще се върна към това, с което започнах. Да се освободим преди всичко от червия, който ни разяжда. Нашето разногласие, нашето разномислие. Ти – своя група, Венчев – своя група и всеки от нас може да има своя група. Това значи всички против всички. За това да помислим, за това да поговорим. Всъщност това говори и аз досега, не друго. Говориш, но искаш другите да те слушат. Искаш всичко по-твоему да бъде. Ние имаме една обща основа. Имаме и трябва да имаме. Основата е обща, но хората са различни. Имаме Кибаров, човек честен и разумен, но имаме и Венчев, който... Но за него после. Да намерим начин да се съберем и да застанем всички заедно. Да дадем общ отпор на сърби и гърци, щом се дигат вече с оръжие срещу нас. Те сега за нас са по-опасни от турците. С оръжие срещу нас, с оръжие и ние срещу тех. Ние сме много по-силни. По-силните сме ние, но ако сме всички заедно. Ето за това да поговорим, да помислим, да решим. Разговорът продължи в тая посока и скоро стана общ. Които не можеха или не умееха да кажат нещо свое, повтаряха казаното от други. Не продума, не се изказа само Борис Глаушев. Нямаше ли какво да каже, какво да възрази? Той гледаше и слушаше, в същото време водеше разговор с себе си и в себе си. Седеше малко встрани от Груев, но лицето на вожда беше пред очите му, както беше осветено от лампата на среща. Още по-ясно виждаше той Кибарова, виждаше и окръжния войвода, Караджата. Би поговорил той с тях тримата, но говореше с себе си. Не беше виждал вожда още от преди въстанието. От оня ден, когато Груев влезе да види дървените топове, които бе измайсторил Кузман Велянов в Тебища.
Борис гледаше лицето му, ръцете му и цялата негова външност. Послушваше се и във всеки трепет на гласа му, във всяка негова дума. От него от вожда търсеше отговор за себе си. Търсеше много отговори. Струваше му се на пръв поглед, че Даме Груев беше същият, както преди близо 3 години. В очите му гореше същият блясък. Ту топъл, милващ, ту студен и остър, пронизващ. Ту пък блесналият му поглед се процеждаше присмехулно хитър през леко присвитите клетки. Груев познаваше тия люди и може би всички люди, които срещаше. Четеше, изглежда и скритите им мисли. Той ги обичаше, приемаше, одобряваше техните думи и постъпки или пък ги съдеше строго и много често им се присмиваше, без злоби и високомерие. Такъв беше той преди, със своята голяма душевна сила, със своето надмощие над другите, със своята увереност и непреклонна воля. Строгите думи, които му отправи Кибаров за неговите грешки, дори за неговата наивност, не го засегнаха и като че ли минаха покрай него. Не помрачиха те, виждаше се, и обаянието, което се излъчваше от него, нито почитта, доверието, което изпитваха околните към него. Обвиненията на Кибаров бяха оправдани, но въпреки това всички тук, освен Кибаров, бяха все така на Груева страна. Гледаха вожда с благоговение, с покорност. Може би за това, че всеки от тях би направил и повторил същите грешки. А може би и за това, че никой от тия мъже, освен Кибаров, не ги смяташе за грешки, за непростима наивност, за слабост. Това се виждаше и от недружелюбните погледи, които отправяха някой от тях към Кибаров. Даме Груев беше същият, предишният, но все пак. Лицето му бе по-отслабнало и беше по-бледо. По ясното му мраморно чело се долавяше едва забележима лимонено-жълтеникава сянка. Един по-внимателен поглед би забелязал по слепоочията му, по развената му брада, оставена да расте на воля, редки, сребристо проблясващи бели косми. Борис се забеляза как на няколко пъти погледът му натежа от скръп и болка. Той бързаше да го скрие под клепачите си. Но едва видима сянка оставаше още дълго върху лицето му. Някаква сянка лежеше върху цялата му външност, върху сдържаните му движения. Уморени, отмалели изглеждаха за един къс миг и неголемите му сухи ръце. Ала все пак, през тая скръп и през тая умора, напираше живата, несломена, постоянна сила в него. Вождът беше същият, но той се бореше дълбоко в себе си с болка, която искаше да скрие, съобладяла го тъга и умора. И надвиваше той тъгата си, умората си, с още по-голяма сила. Да изглеждаше съвсем същият, както преди години, както преди въстанието. Признаци на борба, на непрестанна мъка в него, можеше да долови само един бдителен поглед или едно сродно сърце. Борис си мислеше, той прилича на летен ден към край на летото. Все още е лето, но се усеща, че есента е близо. Мъката му е като прегорелите треви, като напрашените листа на дървесата край пътя. Затопната вода на реката едва пълзи между сухите песъчни брегове. Гората е неподвижна, умълчана, премрежена е от невидимо було и слънцето, избелело като стара дреха небето. Но гранките на дървесата тежат, тежат от плод, навел се и всеки стрък да посипе върху топлата земя семенцата си. Топла, жива е земята и жадна за дъжда, който иде. Борис забеляза и друго. Та е прикрита мъка на вожда, преодоляваната умора, го правиха по-близък, по-свой, по-достъпен. Може би само за него, за Бориса, който долови това вътрешно брожение у Груева. Или може би и за това, че някои от думите на Груев му напомниха разговор с баща му през последната им среща в родния дом. Лазар Глушев бе проявил същата снисходителност към човешките грешки и слабости. Може би защото и той бе правил грешки. Може би защото и той самият се бе борил в себе си с такива слабости. Все пак, тая снисходителност, както у вожда, така и у Лазара Глушев, не беше примирение пред човешките слабости,
не беше одобрение, а беше разбиране. Такъв е човекът. И аз, и ти, и всички. Не да прощаваме примирително, а да разбираме и да знаем. Да познаваме човека и да искаме от него толкова, колкото може наистина да ни даде. Да познаваме людите в такова едно общо дело. Общо и трудно дело. Като гледаше и слушаше Божда и като искаше да го разбере още по-добре, Борис Глушев отиде по-нататък в мислите си. Но сега в мислите му беше и Кибаров, както го виждаше, както го чуваше. Той от него искаше отговори и като че ли с по-голяма надежда. Укорите, които отправи Кибаров към Груев, му се виждаха справедливи. Бождът бе отстъпил, Бождът бе показал преголяма доверчивост и към повърхностни, непроверени обещания от страна на български големци, към привидни изгледи за решителна помощ във въстанието. Той бе показал доверие и вяра в добри приятелски чувства у един полудив, покварен човек, какъвто беше сърбоманският воевода, при когато бе отишъл и се бе оставил в ръцете му. Кибаров и по-нататък, и не за пръв път, бе изказал смели, ясни, убедителни мисли. За неотклонната последователност, за твърдостта, с която трябва да се осъществява всяко взето вече решение. И още по-нататък. Македонското освободително дело не разрешаваше всички въпроси, не стигаше до края на всички въпроси. И може би тъкмо там, в края на всички разрешения, в самия краен изход, Борис Глушев би намерил отговорите, които търсеше. Борис Глушев беше между тях двамата, между Вожда и Кибаров. Към Вожда го държаха дълбоки, могъщи, проверявани чувства. Ами там, до Вожда, беше и неговият роден баща. Към Кибаров го притегнеше неутолима жажда за истината. За всяка истина и за истината на всички истини. Притегнаха го смелите мисли на Кибаров. Притегнеше го купнежът му да се освободи от своите слабости и колебания, от своя страх. Кибаров каза, че има отговори за всички въпроси. Ще отговори, може би, и на неговите въпроси. Ще отвори пред него, може би, и по-ясен път. Глушев се услуша в друг един глас. Говореше окръжният войвода Петър Донев Караджата. Мариовските села пищят до небесата, косите си скубят и молят за помощ. Толкова пъти вече хора пращат, а сега и писмо получих. Той изрече на един дъх тие думи, види се, отдавна е мислил как да ги каже по-убедително. Бързо местеше поглед по лицата на присъстващите, взираше се във всяко лице, да провери дали всеки там слушаше внимателно, дали стигаше до всеки го гласът му и най-често се взираше във Вожда. Войводата продължи на пресекулки. Там има няколко патриаршески села. За разлика от други патриаршисти, те не признаха българската екзархия. Българи се, но не се решиха да се откажат от гръцката патриаршия. Грех било, Господ нямало да им прости. Гърците се хванаха за тех. Гърци сте, им казват, така от Бога е оставено. Ето сами не смеете да се откажете от нашия патриарх. Не ви знаете, там хората са прости. Кажи го, диви планински човеци. А за сиромашията им да не говорим. Черна кал ядат, а не хлеб. Просо и ръж. Това се ражда по тия планински места. С това ги хващаха най-напред гърците. Кому лиричка, кому страх от Бога. Но това не стигаше. Хванаха те в мрежата си по двама-трима и не от всичките села. Другите обаче неща да променят своята вера, както казват, макар да са с патриаршите. Когато дойде грък в селото да ги получава, селяците бегат в планината. Миналата есен тукашният гръцки консул им изпрати андарти. Дете в майка проплака. А сега писмо ми пишат. Още докато говореше войводата, бръкна във вътрешния джеб на дрехата си, извади сгъната на четири изпомачка на хартия, разгъна я, опита се да прочете писмото на слабата светлина, но се отказа и продължи. Смолив е писано. Кой знае кой им го писал? Може и тука някой, града, кога са дошли на пазар. Изгорехме, Петре, войводо, пишат. Изгорехме, брате, къде си да ни отървеш от зли душмани от клети гърци? Къщите ни палят, женската ни челят насилват, кръв проливат, като овни ни колят на сърцело, пред целия народ, къде двама,
къде трима и повече от всяко село. В село Бешища 7, село Бърник 10 души. И планините не могат да ни приберат, и лада ни куртурисаш. Ето писмото й, подаде той на вожда разгърнатата хартия и обърна поглед, огледа всички там, да прочете, който иска, да види, който иска с очите си. Загледа се Груев в селското писмо, а бебовата се загледа в него и се виждаше колко остър беше погледът му. Сурова сила и решителност светеше в погледа на бойводата, пък иначе той беше слабичек, дори дребе. Външността му не казваше нищо за неговата войводска слава, която се носеше по целия окръг още преди въстанието. Селски учител бил преди, за късо време, а после отсякал. Свободата не ще, екзарх, иска караджата. Оттам останало второто му име. Скоро стигна до окръжно войводство, но битките му с турските потери бяха повече от войводските му години. Дошли люде негови съграждани по работа в чедата му и накрая му казали: Петре, войводо, майка ти, самичка в Охрид, не ли нема никого освен тебе, много се мъчи горката, голема сиромашия и дай да й занесем някой грош, да й поорекне. За един зала хлеб работи на стари години. Какви пари от комита, прегарнете, мама, мисля всеки час, но пари немам да изпратя. Ех, мъчи се цел народ. Имаш в чантата, Петре, комитетски пари. Кому ще се зловиди? Дай барем една лира да изнесем бръшанце да си купи. Те са народни пари, не са мои. Народна майка и майка ти, карача. Не, ако дам на нея, ще трябва да дам и на много други като нея, а народните пари са за други нужди. Колкото се говореше за юначеството му, повече се говореше и за тая стучка. Него бяха избрали за свой закрилник мариовските селяци, при все, че имаше и други войводи в окръга и по-близо до Мариово. Груев подаде писмото на Кибаров. Виж, Кибаров го погледна, но не го взе. Не ли чухме войводът? Какво ще кажеш? Какво има да казвам? Антартите трябва да бъдат прогонени с техните средства, с оръжие. Само това да се знае. Антартите, които идват от Гърция, върховистите, които идват от България, въоръжените чети, които пращат тук Сърбия. Те всички са врагове на македонското революционно дело и нашите отношения към тях трябва да бъдат еднакви. Да, така е. Никой нищо не отговори. Да, върховистите, андартите, сърбите идваха отвън, спъваха освободителното дело, злодействаха. Трябваше да бъдат посрещнани с оръжие, прогонвани от територията на Македония, унищожавани. Ало все пак за тия люде тук, поне за повечето от тях, имаше разлика между българските върховисти, които в голямата си част бяха македонски българи, имаше разлика между тях и гръцките андарти, между тях и сръбските въоръжени счети. Никой не се реши да признае открито греха си за тая разлика. Премълча и Груев, но той вече поради пресита от спорове, от развреждане на рани. Ще отидеш, Марио, обърна се вождът към караджата. Ще отида, отговори войводата. Ще отида с 25 души. Толкова си андартите. Късият му отговор привлече възхитени погледи, а Гьоре Коце пак запали нова цигара от старата, но с несвойствено за него нетърпение. Браво, карача! Груев се замисли. Помълчаха се и другите. Чакаха да чуят какво ще каже по-нататък. Загледа пред себе си със сянка на досада по лицето му, той рече: За Симеон Венчев не дойде на тая среща. Има защо. Знае се всичките негови работи. Ще го отстраним от организацията. За сега това му стига. На такива не има мястото в организацията. Аз не виждам да е извършил съзнателно предателство. Извършил е непростимо своеволие. Вън от организацията! Махна едва с ръка даме Груев. Кибаров побутна шапката си назад, като че ли чак сега си сети за нея. Добре, вън! За такова своеволие и за всекакво своеволие.
Само това ще кажа от моя страна, че ако беше некой от по-простите работници на организацията, би получил поне още 25 тояги. Някой тихо се засмя. Вождът трънчи очи в Киваров. Да, но той е секретар на окръжния комитет. Падат му си 50 тояги. Обаче, как мислиш ти? Как ще се приеме това от нашите първо и после от гърците? Ще мине за сметка на организацията, за сметка на нейния авторитет. Ето, вижте ги. А ти не бой се. Той няма да миряса и може да получи всичко наеднъж. Без да дочака отговор, Гурев се обърна към Бобев. Да се погрижите за хората на Венчев. Тия около него. Да се върнат по групите си, при десетниците си. Той може съвсем да ги отдели, да ги превърне в своя партия. Още това не ни стигаше. Приберете тия хора, Бобев. И Венчев ще миряса, може би, ако остане сам. Бобев мълчаливо кимна. Какво имаме още? Попита Груев. Богдан Бобев се изкашля преди да заговори. Владиката, нашият, получил някакви вещи от България. Помощи за най-пострадал и села. Иска самия той да ги раздаде, но иска и наш човек да го придружава. Бои се да не го срещат комити, подхвърли някой. Бобев се намръщи и продължи. Той не е от страхливите. Ето, решили да върви. Нека върви с него Борис. Борис Глушев. Вождът се обърна към Бориса, усмихна се. Добре, много добре. Дедо Владика и милостивият. Тъкмо хора за такава работа. Борис Глушев силно се изчерви. Thank you.